победители в класацията, която нямаме такава. Имаме, имаме. Са японските професори на глупостта в местото телевизионно шоу. Я да видим какво са измислили този път ексцентричните азиатци. Този научен работник изглежда притеснен. Какво ли го чака и какво ли е това устройство с малка дупка? Ей, сега ще разбереш, малинко. Ей, сега. Също ми дамани, хецна арамани. Това, Ненчо, не вещае нищо добро. Пумпъл с свредел. Браво! Много новаторско! А името на жертвата може би е Яко Сенашиба! Отново пронизващата болка за едни е спонтанна радост за други. Сега е време да сменим на крайника на пумпала. Малико, гледай какво става. То винче влезе. Само ако е с обратна резба. Боже, боже. Мене, малинко, ми е жал за момчек, по-известно като... Заболя го озаде! Аз, Ненчо, слушам и не вярвам на очите си, може би защото не се дръпна. Абе, я стори си ти така нон-стоп да видиш. Не ги разбирам тия хора, Ненчо, защо не ползват дубките в телата си по предназначение? Чай, че само като гледам ми изтръпна от всякъде... Не си пробвал да ги разбирам? Не съм пробвал, то само гледа и виж какво става. Луди, ора, луди, явно има объркана инструкцията за употреба, малико!